Господин Бранимиров, на какво давате обрата, който допуснахте? Ами на моментното нарушаване на тактическата ни дисциплина, която предварително говорихме с отбора, да не оставаме празни пространства големи на футболистите от ЦСКА, понеже притежават бързи футболисти. Ние точно това направихме и получихме изравнителния гол. След това, в последствие, в края на матча, с оглед на натиска, който оказаха ЦСКА и повечето положения, които създадаха около нашата врата, в един момент просто нарушихме и концентрация, може би от малко и от умора в края на матча, и от това се получи и втория гол. За съжаление, не успяхме да се върнем в матча. Колко променен намирате отбора, след като го оставихте в края на миналият сезон? И свързано ли е бъдещето ви с Поморие? Четири кръга като временен вариант може ли да стане и постоянен? Ами, отбора на Поморие ми е абсолютно познат, нали, повечето момчета са, само с някои не съм работил. Честно да ви кажа, не намирам кой знае каква разлика, пък и не е момента да коментирам. Да коментирам в момента, на 5 дни тренировки съм. Не искам и да коментирам и работата на предния треньор, която е свършил. Единствено факт е, че отбора на Поморие тази година преждевременно си осигури, нали, така спокойствие, като няма да се бори както миналата година беше за оставане в групата. Натрупа необходимия актив от точки. Просто трябва да се представяме достойно в оставащи матчове, без грам отпускане, и ще си играем за нашата чест и за победа всеки матч. А що се отнася до мене, дали това е временен вариант или постоянен, до края на първенството съм аз, оттам нататък ще има разговори, ще видим. Може и да съм аз, може и да не съм. Всичко е въпрос на някакви разговори. Макар и като за начало временен вариант, поставени ли са ви някакви цели от ръководството на клуба? Целите са наистина това, което ви казах, да се представим достойно до края на първенството. Не да излезем да го доиграем, а да покажем това, че Поморие е стабилен отбор и винаги е бил такъв, и просто да имаме една достойна игра. Защото отборът играе в ролята на арбитър, ключова роля, както за изпадащите, така и за тези, които се борят за бараж. Ами да, така се получава на практика, но пак повтарям, ние ще играем в абсолютно всеки матч за себе си, просто за това да защитим нашето име и като футболисти, като треньори и като отбор, като Поморие. Успяхте ли да го защитите в матча срещу ЦСКА 1948? Като резултат ясно, не, но като игра поне. Не мога да кажа, че съм доволен от тази игра. Пак ви казвам, доволен съм до един момент, в който спазахме това, което бяхме заложили в предварителния план, но нарушихме се дисциплината в един даден момент и бяхме излагани. Така бяхме предприели, такъв тип тактика. Наистина разочароващо е, че имахме шанса да победим в този матч, но не успяхме. Успех до края. Благодаря.